Аз само преди да почна с проповедта, искам да леко да вляза в духа на Венци и освен децата да насърча и бабите да се молят. Защото аз лично мога да кажа за себе си, че аз съм плод на молитвите на моята баба. Не, че майка ми не се е молила. Обаче знаете, на майката молитвите и на бащата са по-други. О, хайде Господи, да погаме. Докато при бабите някакси има една искрена любов, и не, че при родителите не, просто тя е, как да кажа, лишена от ежедневните грижи. И моята баба много се молеше за мен, тя се молеше всяка нощ, всяка вечер, с дълги часове. И една от нейните основната ни молитви, тя му го е казвала, беше аз да стана един ден проповедник. И какво да видиш ти? Така че насърчение към бабите. Сега, разбира се, сме в този сезон прекрасен навън, даже аз виждам и снежеца, как ти се сипе. И рождественото настроение започва да изпълва нашите сърца, църквата е хубаво украсена. И ми се иска някакси да се пренесеме още повече в този дух на Рождество, очакване на Рождество. Тая сутрин, вместо аз да ви чета, съм подготвил едно кратко аудио на библейския текст, в който ще размишляваме. Така че ви насърчавам, седнете удобно. Ти от вас подгласам, почнете се така хубаво. Ето тогава и за тебе ще дам много време да се през това време може да подготвим правящо. Седнете, отпуснете се. Дори бих ви насърчил, може да си затворите очите. И просто да чуем текста, който ще размишляваме тази сутрин. А в шестия месец ангел-говорител бе изпратен от Бога от Галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф, от Давидови дом. А името на девицата бе Мария, и като дойде ангела при нея рече: Здравей, благодарна! Господ е с тебе! Благословена си ти между жените! А тя много се смути от думите му и в недоумение беше какъв ли ще бъде този поздрав. И ангела ти каза: Не бой се, Мария, защото ти си придобила Божието благоволение. И ето, ще заженеш в утробата си и ще родиш син, когато ще наричаш Исус, и той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния. И Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид. Ще царува над Якововия дом до века и царството му не ще има край. А Мария каза на ангела: Как ще бъде това, тъй като мъж не познавам? И ангелът в отговори рече: Святият Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Божий Син. И ето, твоята сладница е Елисавета, и тя с тримите си е заченала син. И това е шестият месец за нея, която е наричана неплодна, защото за Бога няма невъзможно нещо. И Мария рече: Ето Господната слугиня, нека ме бъде според, както си казвам. Амин. Колко е приятно така да слушаме това слово, нали? Даже на мен дали се продължава специална благодарност за нашите приятели Милени и Мила Тимогиня, като аз може би ще познахте на съвета. И правомъжествено, които ми помогна да се стоя прочит. Интересна история, много пъти сме я слушали, но надявам се сега някак си успяхме малко по-дълбоко да се пренесем в това време, в това младо момиче Мария, ангела, който дойде да й говори. И
да се потопим в историята, да си представим случката. Мария е изключително интересен библейски герой. Герой, който ние протестантите малко не знаем как да подходим към него. Понеже в другите по-традиционни форми на християнството Мария е толкова почитана, толкова уважавана. Тя самата казва малко по-нататък в историята, когато се среща с Елисавета, ще ме облажават всички народи и всички поколения. И понеже толкова много почит, ние дето протестираме срещу едно или друго. Малко не знаем как да се отнесеме към нея. И според мен и дължим известен размисъл, известна почит, защото Мария е невероятен човек. Мария в известен смисъл е единствен човек и неповторим, какъвто няма да срещнем в Библията. Защото това, което тя преживява, това, което на нея се случи, не се е случвало на никого. Не случайно в тези, да ги наречем по-традиционни клонове, е почитат като най-големия светец. Най-големия. Без никаква конкуренция. Дори не е и близо до някой друг. В католицизма, както знаете, тя е известна като Дева Мария или Мадоната. В православието е известна като Богородица. И богословите през вековете много са размишлявали на тая тема и в крайна сметка са стигнали до извода, че това е истина. Че тя е Богородица. Че това, което тя е родила, бебе, е Бог. Не човек, който някак си след време е станал на Бог. Не, тя е родила Бога. Това е голяма тайна. Че Бог е станал част от нея. Някак си. И този процес се е развивал. Невероятна съдба на един невероятен човек, за който се струва да размисли. Не знам дали сте забелязали, че на някои места жената в Библията е наречена съд. Правилно ли беше? Или със съд на друго място, то е също. Не знам, може да е бъл съд. И съда е един много интересен образ. Също така съд се нарича и човешкото тяло. Така че мъжете не можем да се изключим от тази група на съда. Аз между другото съм си взел един съд. Не обичам нагледните така уроци, обаче реших, че ще е интересно как да погледнем нещо, което е прилича на съд. И съда е нещо много интересно. Съда обикновено понякога има някаква стойност сам по себе си. Не знам тази чаша, аз съм намерил горе в офиса. Може би за някой тя има голяма сантиментална стойност, някой му е подарил или нещо друго. Няма надпис, което е хубаво, защото ще се намаля да обяснява и да свържи надпис с полуката. Но това е един съд. Каква е според вас основната функция на един съд? Да се цапаме кърлица, така да се каже. И след това да го мият. Добре. Да се използва по някакъв начин. Добре. Какво е важно за един съд? За да може да си свърши, да е здрав, казва някой. Да, абсолютно. Да е чист, също така е важно. Добре, друго. С какво точно се пълни? Много е важно с какво точно се пълни. Да е празен, също така е много важно. Да, наистина. Съда е интересен предмет и понякога Библията говори за нас като съд. Всеки един от нас по някакъв начин е някакъв съд. И аз искам да... Също между другото, аз бих добавил много хубави неща, казахте, даже да бях си сетил за някой от тях. Според мен също има един такъв момент, хубаво е съда да е на разположение. Да издържи всъщност, да. Да е на разположение в смисъл да не е скрит, да знаеш къде е, да ти е налесно, удобно, да фанеш, да го намериш. Аз бях забравял вкъщи да си взема съд, макар че има такава идея да разсъждавам по съда. Но горе отидох, имаше този съд, той беше на разположение, ето той ми свърши работа. Отворих шкафа, блесна пред очите ми и ето, съд на разположение.
Искам да прочетем някои библейски пасажи, които говорят за това, за съда, и да размишляваме заедно. Един е от Исаия 64 глава, от 6 стих нататък. И там пише така: всички ние станахме като нечист човек и цялата ни праведност е като омърсена дреха. Ние всички бекнем като лист и нашите беззакония ни завличат като вятъра. И няма човек, който да призовава името ти, който да се пробуди, за да се хване за тебе, защото ти си скрил лицето си от нас и си ни стопил поради беззаконията. Но сега почва хубаво. Но сега, Господи, ти си наш Отец. Ние сме глината, а ти гранчаря ни. И всички сме дело на твоята ръка. Какво ни казва тук Исаия? Че Господ е гранчаря, а ние сме глината. И от тая глина Господ извайва някакъв съд. Спомнете си за сътворението. Какво направи Бог? Взе малко кал. Сега да не обиждам никого, нали? Но ако Господ не се докосне до нас, Господ ние не знам. Взе малко кал, оформи я и вдъхна живот. И този съд, който Бог направи човека, придоби своята функция. Аз вярвам, че всеки един от нас е някакъв съд, различен. Но изваян от Бога, Бог е нашия гранчар. Знаем ли каква е нашата форма? Размишляваме ли по този въпрос? Господи, за какво си ме създал? Какъв съд съм аз в твоята ръка? Каква е моята употреба? Какво се случва с мене? И някак си, когато започнем да разсъждаваме за себе си като съд, изведнъж всички неща, които казахме, започват да добиват смисъл. Че този съд трябва да бъде чист. Че този съд трябва да бъде на разположение. Опа, да бъде здрав. Кой е да трябва на проповедта? Да бъде празен. Ето аз мога да бъде пълнен с разни неща. И ги вада. Празен смисъл на чисти. Не, празен. Той може да си е чист, обаче да е пълен с най-различни неща. И според мен много често... Спокойно. Не сега ще се спрямо. Много често ние сме пълни с различни неща, не е ли така? Дори в неделя сутрин идваме на богослужение и всеки от нас носи нещо със себе си. И се получава понякога един древен парадокс, някакси хем искаме Бог да ни изпълни, така ли? Идваме тук и се моля дори Господи изпълни ни, Господи излей от нас нещо скъпоценно, нещо свято, нещо хубаво. Обаче ние сме толкова пълни със свободи. Имали ли сте такъв такова преживяване? Аз постоянно. Толкова съм пълен със себе си, с моите си мисли сега с това. И аз даже така почвам на Господа да дам насоки. Сега ти тук така, по този въпрос може така. Този въпрос другия така, може така да стане. Ползи. И някакси се опитвам да му обяснявам той какво да прави с нещата, с които аз съм се напълнил. Как да ги трансформира. Нали, ако съдържанието вътре, ако е много студено, как да го позатопли. Ако много се е наврещило, как да така изтоди, нали? Ако нещо има, как да го извади по-добре. Но всъщност вярвам, че Господ очаква от нас, идвайки при Него, ставайки пред Неговия престол, ние да освободим пространство, да извадим тия неща от себе си. И не винаги е лесно. Понякога има нужда от Божията благодат. Знаете ли, макар че казвам да извадим, всъщност ние отново сме съработници с Бога в този процес. Ние просто му позволяваме Той да ги извади тия неща. Така ли? Позволява ли сте на Господ да извади нещо от вас? Нищо, което не има място за това. Аз много искам Бог да извади някои неща от мене, но искам да ви кажа, че действам странно. Казвам, Господи, ала, моля ти, извади го това нещо. И да казвам, добре, и протягай, почва да вади, аз обаче по-другому да дърпам. Не, чакай. Ама не, нали искаше да го извади? Абе, аз хем искам да го извадиш, макено, чакай. Ма точно така ли, ма това нещо, но ти стискаш и не даваш. Но Божията благодат размеква почвата в нас, нали така? Понякога имаме нужда, сега да не влизам в кухненски съвсем така образи, но понякога имаме нужда да се понакиснеме малко от Божията благодат. Да се потопим, разбирате ли? Да се потопим в Божието присъствие. Да постоим в Него малко по-дълго. Амин? Да постоим в Него, то да започне да работи в нас и тези парченца разни неизлични, да почнат някакси по-лесно да се разлепят.
Минили сте някога съд, който е загорял, който е мазен, който е така. Но искам да ви кажа, че много често живота ни е така, приятели. Много често сме един такъв съд, загорял, мазен, с полепнали неща, запекли се там, стоят и ти не мога да ги изчегърташ. И чегърташ и то боли, и ти плачеш, не е сложна работа. И вярвам, че просто имаме нужда понякога да се потопим на Божието присъствие. И тези неща да започнат. Усещали ли сте как потопени Божието присъствие, изведнъж нещата почват да стават лесни? Неща, които ти са съби и ногти са, които да ги стържиш и направо ти изгъсва сърцето. Когато попаднем Божието присъствие, това между другото един от смислите на нашите събирания. Защото това е едно благодатно време. Време на изливане на Божията благодат. Време, в което се потапяме в Божието присъствие. Било докато пеем, било докато се молим един за друг. Било докато слушаме Божието Слово, може би в най-малка степен. Зависи кой е, нали, може би някой друг, който повярва не аз. Но това е време на потапяне в Божието присъствие, в което тези наноси започват сами да се отлепят от нас. Нека да прочетем и някои други пасажи, които говорят за нас като съдове, защото са много интересни. 2 Тимотей 2.19 пише: но твърдата основа, положена от Бога, стои, имайки този печат. Господ познава своите си. И всеки, който изповяда Господното име, да отстъпи от неправдата. Това е също този процес на изчистване, на отделяне, на отлепяне на някои неща. А в един дом съдовете не са само златни и сребърни, но и дървени и пръсни. И едни са за почетна употреба, а други за непочетна. Впрочем, ако някой очисти себе си от тия заблуждения, той ще бъде съд за почетена употреба, осветен, полезен на стопанина, приготвен за всяко добро дело. Но отбягвай младежките страсти и заедно с тия, които призовават Господа от чисто сърце, следвай правдата, вярата, любовта и мира. И отново, онзи, който очисти себе си, ще бъде осветен, полезен на стопанин, приготвен за всяко добро дело. Ние, скъпи приятели, си имаме стопанин. Ние сме част от един дом. И в този дом има много най-различни като нас. И ние можем, аз вярвам, по някакъв чудоден, божествен начин да променяме своето положение в този дом. Да променяме лавицата, шкафчето, мястото, на което се намираме. Ние можем да сменим своята употреба. От съд за непочетена употреба или непочтена, да влизаме в съд за почтена употреба, в който като дадат гостите ще сипа нещо по руиновино и нещо друго. И ние ще бъдем за радост и за благословение в дома. Къде сме ние по скалата на употребата? Венци хубаво каза: благодарни сме на всеки един, защото труда ни от Господа не е напразнен. Купнем ли да бъдем съд, който Бог използва? И къде се намираме ние? И влияем ли ние? Купнем ли ние да повлияем на този процес? Къде ще бъдем? За каква употреба ще бъдем използвани? Дали, господаря, всяка сутрин ще пие кафенцето в нас и ние ще се чувстваме добре, ще служим нещо, правим всеки ден? Или сме някакъв прашасъл забравен там съд, който седи и си държи плесенясалите, залепени, мъзнати и казвам: не, аз съм така, аз съм си такъв. И мен не бе припредобно. 2 Коринтияни 4.6. Понеже Бог, който е казал на светлината да изгрее стълнината, Той е, който е огрял сърцата ни, за да се просвети света с познанието на Божията слава в лицето на Исуса Христа. И как става това нещо? А ние имаме това съкровище в пръсни съдове, за да се види, че превъзходната сила е от Бога, а не е от нас. Ние имаме съкровище в пръсни съдове, за да се види, че превъзходната сила е от Бога, а не от нас. С други думи, има ли значение какъв е съда, ако вътре има съкровище? Има един приятел, който наскоро бях по Америка и той го моля да го купа. Има едни много странни такива. Значи на времето съкровищата са ги слагали в делови, нали знаете там. По корабите, по дворовете на къщите, нали, римляните като бягали, гърците като бягали, римляните, турците като бягали, не знам си кой, нали, гърците като бягали, ние като сме бягали, и всеки е зарадал някакви съкровища, и в България има много и маняри, хора, дете се надяват така, от някъде да изровят едно съкровище.
Мой приятел ме накара от Америка, аз му купих един много интересен контейнер. Няма да ви казвам кой е този, да не ходите да го търсите. Но има, в момента се произвеждат, може да влезете в eBay или в Amazon и да си намерите контейнер, в който да си напълните вътре някакво съкровище и да си го зароите. Американци слагат там банкноти, долари и пистолети, те са по тази част. Не знаете как. И като опре нощно до кокала, като дойде в нощите, като ти взриват къщата, ти отиваш в гората, третото дърво така вляво, след това втория храст, купаеш, падеш отвътре, който трябва и екшена започва. Но всъщност, колкото и специално да е оформен този съд или този контейнер или така, и той е хубаво да бъде достатъчно добре оформен, даже някои имат специални защити да ги фащат металните детектори на иманяните, защото нашите тук са гении. Просто искам да ви кажа, един от най-добрите света са тук. Такива техники има за търсене на разни работи, че е да ви вземе. Но важно е това, което се намира вътре. А важно е това, което е скрито вътре в този съд. Всъщност ценността на съда не се определя от неговите качества и това, което е направено, дори формата, а от съдържанието. Замислете се, ако имаме това мислене, колко много притеснения в нашия живот ще изчезнат. Само замислете. Колко много ние мислим за това аз сега какъв съм. Тая сутрин аз вкъщи следях сесия към всякакво облека, което е хубаво да ми скриеш кълбето. Така да се загърна, нали, да си сложа ли сега сакото, да го махна ли. Нали, всичко това е сели дълбоки. Аз мислим. Човек, вие не, нали? Но всъщност, важно ли е това? Ще кажеш, важно ли е, все пак. Трябва да има някаква естетическа, нали, уважение към аудиторията. Нали, все пак, нали, да не дойде да разпасваме. С уважение към вас. Но все пак много по-важно от това е. И не ме разбирате погрешно. Хубаво е да поддържаме този съд, който Бог ни е дал. Или тялото ни казва, словото е храм на Бога. И ние като такъв е хубаво да го си го поддържаме. Но не е ли много по-важно от това, което е вътре? От това, което Господ е сложил. И той казва, абе, в крайна сметка пръстни съдове. Може много се напълваш, това си. Пръст и пръста ще се върнеш. Ма да си сложиш диамантени зъби сега в Америка, рапарите най-богатите го правят. С диамантени зъби. Мен не ми харесва чисто естетически, но явно топли душата, не знам как се мие в точно се хората изпадат в квили най-крайности, да въобще да не отваряме тая тема. Квили издевателства не правят върху външността си за нещо си там. Но словото казвам, колкото я се напъваш, даже слагат неща не да са естествени. Пръсти са, представиш се върнат. Словото казва, каквото и да правиш пръстни съдове. Пръстни, пръст, кал, глина. От нея съм хванал нещо съм направил, аз съм кръчая. Но не е толкова важно. Спокойно, спокой се. Не е толкова важно. Важното е какво ще има вътре. Словото казва, че имаме съкровище в пръстните съдове. И изведнъж този пръстен съд, който колкото и да го умуваш, каквото и да го правиш, той си става пръстен, в него се излива едно съкровище. И това съкровище е важно. И около това съкровище започват да се развиват едни интересни процеси. И заведнъж този съд се превръща в нещо много по-различно от това, което е бил, преди в него да се излее съкровище. Не е така? Огромна разлика има между един съд, който има съкровище в него и такъв, който няма съкровище. А ние се вмалечаваме как изглежда. Важно е съкровището. Колосияни 1 глава, 24 стих. Апостол Павел казва, сега се радвам страданията си за вас и като допълвам недостига на Христовите скърби в моето тяло заради Неговото тяло, което е църквата, на която аз станах служител по Божията наредба, възложена ми заради вас, за да проповядвам напълно Словото на Бога, т.е. тайната скрита за векове и поколения, а сега открита на Неговите светии. Интересно ли ви каква е тайна? Вие от време до време говори за тайната. Тайната, скрита за векове и поколения, а сега открита на Неговите светии, на които Бог пожела да открие какво е превъзходното богатство на тази тайна сред езичниците. Тоест, запомнете се, Христос във вас, надеждата на славата. Христос във вас. Това е тайната. Скрита от ново поколение, разкрита в нас. Христос във вас, надеждата на славата.
Съкровището излято в тия пръстни съдове. Това е голямата тайна. Него ние провъзгласяваме, като съветваме и получаваме всеки човек с цялата мъдрост, за да представим всеки човек съвършен Христа. Затова се и трудя, като се боря според Неговата сила, която действа мощно в мене. Понеже Христос е и в мен. И няма значение какъв съд съм аз. И няма значение каква е моята форма. Христос е в мен. Искам да ви кажа, че ако има човек в човешката история, който най-добре знае за какво става въпрос и каква е тая тайна, това е Мария. Разбирате ли защо е толкова специална Мария? Защото тази тайна Христос във вас на славата. Мария я преживя по един невероятен начин. Христос стана част от нея. Какво е каза ангела? Святия Дух ще дойде върху ти. И силата на Всевишния ще те осени. Святия Дух ще дойде върху ти. И силата на Всевишния ще те осени. Не е ли това, което се случва и с нас? Е, може да се мери, разбира се, с Мария. Святия Дух да дойде върху ни. И силата на Всевишния да ни усени. Затова и святото, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий Син. Мария получи призванието. Ангел дойде и каза: Здравей, благодатно. Благословена си ти между жените. И тя се чудеше какво ѝ говори. За ангел Гавриил, между другото, на много места се говори, че той се явяваше като човек. Така се яви на Данаил, така се яви на Захария, така се яви на Мария. Дойде един човек, но това не беше обикновен човек. И той каза: Здравей, благодатна, благословена си ти между жените. И тя се чудеше какъв е този поздрав. Понякога призванието от Бога в нас предизвиква недоумение. Понякога, когато Бог ни се разкрива, ние не разбираме какво става, но дълбоко в сърцето си усещаме, че има нещо. Че този човек не е случайен. Че този момент не е случайен. Че тази ситуация не е като всяка друга. Моментът, в който идва Божието призвание в нашия живот. Аз не знам дошло ли е то във вашия живот. Аз помня моментите, в които Бог на мен ми се разкрива. Не е идвал ангел, аз не съм и пък Мария. Не е нужно непременно ангел да дойде. Но има и специални моменти в нашия живот, в които Бог ни се разкрива. И Господ разкрива съдбата, която стои пред нас. Здравей, благодатно. Благословена си ти между жените. Знаем ли какво е нашето призвание? И макар, че беше объркана, Мария откликна. Откликна на поздрава. Откликна на призванието. След като чу всичките тези неща, тя каза: Ето Господната слугиня. Нека ми бъде според както си казва. Може би звучи така банално, но искам да ви кажа, че не съм много хората, които казват това нещо. Дори за себе си аз не съм сигурен, че съм готов да кажа: Ето. Ето твоя слуга. Нека ми бъде според както си казвам. Като оставя всички мои работи, ето са ми напълнили сърчето, и ги махна оттам, изпразни всичко от себе си и кажа: Ето, Господния слуга, нека ми бъде. Колко много истории в Библията виждаме едно такова отношение. Ето Господния слуга. Готови ли сме да го кажем обаче? И готови ли сме след това, може би сме готови да го кажем. Всъщност ние вярващите сме царе на това да осъзнаваме. Забелязали ли сте? Аз много обичам да осъзнавам някакви неща. Осъзнавам, постоянно осъзнавам. И осъзнавам сега какво е моето призвание, и осъзнавам Господ какво иска. И дори сме също царе на изповедите. Забелязали ли сте? И обичаме да изповядваме и да казваме: Господи, действай, ти, аз така за тебе, ти за мене, нали, ние с тебе така ще правим и така, нали, така, и айде сега да изповядаме, изповядваме. Само, че нещата не свещат тотално. Мария значение е води. И това е много различно от осъзнаване и изповед, нали? Онова, което тя приема в себе си, започна да расте, започна един собствен живот. Има ли нещо в нас, което расте? Има ли нещо съкровено, което Господ е посадил вътре дълбоко в нас? И
то нараства, и то се развива. И ние усещаме това негово развитие, и ние усещаме този негов божествен живот. Нещо, което е дошло от свише, не нещо, което ние сме си го измислили. Мария преживя това нещо. И започна да нараства в нея това, което Господ беше посъдил. Но заедно с този божествен живот, заедно с това съкровище започнаха и трудностите в нейния живот, защото изведнъж съда се изпълни с едно не просто каквото и да било съкровище, а най-голямото съкровище в човешката история. Такова съкровище, което запасваше да превърне целия свят на облаки. И имаше царства и сили и власти, които бяха доста против това нещо да се случи. Искам да ви кажа, че в момента, в който в нас започне този процес, в момента, в който тайната стане факт, Христос във вас, всички сили на нечестието ще се издигнат против онова свято. Ако търсите евангелието на просперитета, объркали сте църквата. Всички сили на нечестието ще се изправят срещу вас. Князът на този свят, лукавия, дявола, сатаната, и той ще се изправи срещу вас. Като рикаеш слъв, ще се опита да заглуши, да погълне. Забелязали ли сте, че Божието Слово него го нарича княз? И някои хора много се впечатляват, че са рекли княз. Е, голяма работа, нали, княз. Да, да, обаче има разлика между княз и цар. Нали? В своята история България, по-новата си история, е била княжество и след това е станала царство. Знаете ли кога? На коя дата? Е, красиво. А до коя дата, знаеш? 22 септември. До тая дата ние празнуваме какво? Не е Съединението. Е друго, да, независимо става. Така. Значи, преди 22 септември 1908 България е била княжество. И тя си имала княз, на английски принц. И крал, нали, да бъде си княз и цар. И този княз е бил подчинен на турския султан. И България не е била независима държава. Но на 22 септември, 1908, децата на училището с училище, което е полезно, този княз изведнъж става цар Фердинанд. И България става царство България. И изведнъж ние сме зависими от турския султан. Защо ви разказвам тази история? Защото княза на този свят винаги и завинаги ще бъде зависим от царя на царете и Господа на Господарите. Да, той ще се противи, той ще се изправи против това, което Бог прави. Той ще се опита това съкровище, което на нас ни е дадено в пръстните съдове, да го погълне, да го унищожи. Той е просто един княз, който е зависим. И неговия ден на независимостта никога няма да дойде. Защото Твое е царството, царството и силата и славата до веки. Амин. Завинаги е Божие царството. Така че не се притеснявайте се. Аз ви казвам, ще се изправи. Няма какво да се лъжа. И ти от вас, които са повярвали, са усетили изливането на това съкровище в пръстния съд, са го видяли, преживяли се. Колко от нас да се го преживява? Изправят се силите на тъмнината против нас. Дори и принца, и той идва, княза. Обаче има един цар и неговото царство няма да има край. Започнаха проблемите в момента, в който се изля богатството в пръстния съд. Първо нейния годеник реши да я напуска. Изплаши се. Не разбираш и той какво става. Искам да ви кажа, че когато приемем това богатство в пръстния съд, най-близките ни хора ще почнат да се объркват. Но какво става тук сега? Това не е съвсем нормално. Нали? Да сте го преживявали това нещо. Но Господ го докосна и поговори и каза, не, ти си част между другото от този план сега, който се случва. И ти трябва да бъдеш там. И той се върна. След това в напреднало време тя трябваше да пътува, знаем историята. Да отиде на място различно. Да роди в един отбор. И колкото и да го така умиляваме и така да го рисуваме с агънцата, с кравички и така. Все пак обърна си и обърна, нали? Върти го се чим. Защо? Защо роди тя в обора? Именно
за да има контраст между пръстния съд, между това тук земно и това небесно. И понякога искам да ви кажа, че колкото обстоятелствата на живота ни притискат, колкото трудностите ни смазват, толкова повече за нас една тежина на вечна слава се трупа. Така ли казва Словото? Нашата привременна и лека скръб трупа за нас една вечна слава. И славата беше много по-голяма от мизерията в обора. Сега не знам дали светлината така е, както го рисуват ренесансовите художници от бебето Исус насякъде. Но тя дори в обор. Да, обаче просто идоха ни овчари и казаха, дойдохме да се поклоним. И беше странно. След малко дойдоха някакви чужденци, не знам колко малко, отворят се хора, може това 3 месеца и 5 години. Дойдоха ни чужденци с едни дарове от някъде, изведнъж и те се поклониха. Защото Господ, искам да ви кажа, не ни оставя просто да се сблъскваме с изпитанията. Не ни оставя просто да се борим срещу лукавия, който иска да ни погълва. Време на време ни дава знаци за своето благоволение, така ли? От време на време ще дойде някой непознат чужденец от чужда земя. И ще ни се поклони, ще каже, ето ти малко злато, и малко смирна, и малко, какво беше там? Алоа и там, каквото ще е от чуждата земя, не съм човека. Ние основно ги чакаме от друга страна на Атлантика, тези чужденци, мъдри. Като и да се поклонят, да принесат някой дар. И ние да се радваме, да и така. Но Господ иска да ви каже, просто той ни насърчава. Той не ни оставя просто да се борим в тая неравна битка. И малко след това, за да е динамична историята, отново дойде смъртната опасност. И отново се раздели този княз на този свят. И искаше да унищожи това детец. Но Господ ги предупреди и те побегнаха. И избегнаха изпитанието. Има ситуации, в които Господ ще ни помогне да се изправим срещу трудността, и да я победим, и има моменти, в които ще трябва да се оттеглим. И Господ ви дава мъдрост, кога е време за едно, кога е време за друго. Много хора са се пречупили, защото не са се оттегляли, когато трябва да се оттеглят. А други пък много са се пречупили, защото не са устояли, когато трябва да стоят. И нека Господ ви дава мъдрост, време за кое е. Но те се оттеглиха от ситуацията и Господ много изпази по вас. Съвършено, това невероятно. И Мария отглеждаше Божия син, и ние не можем да си представим какво е това. Отглеждаше едно дете, което си даваш сметка, че не е съвсем с него работа за така просто. И го наблюдаваш. Искам да ви кажа, че тя не винаги разбираше това, което се случва. Тя не винаги разбираше. Спомнете си историята, в която отиде с там сега, нали, братя ли са му били, братовчезли, нали, различните традиции различно казват, ние нямаме проблем да кажем, че тя е раждала и деца след това. Искаше да си го пребере малко на оперативка и да изяснят малко въпроса. Какви неща той говори, въобще какво се надига срещу него. Спомнете си, когато Мария го заведе в храма, за да бъде изпълнено дължимото. И там срещнаха един много възрастен човек, Симеон, който Бог му беше говорил, че ще види Месията преди да умре. А Симеон ги благослови и рече на майка му Мария, ето това детенце е поставено за падането и ставането на мнозина в Израил. И за белег, против който ще се говори. Да, и на самата тебе меч ще пронижи душата ти, за да се открият помислите на много сърца. Не е лек пътя на човека, който е приел Господ в сърцето си. Отворила своя пръстен съд, за да може Господ да излее в него своето божествено съкровище и благословение. И тя знаеше, че той ще бъде белег. И тя знаеше, че против него ще се говори. И като всяка друга майка, аз вярвам, че тя се опитваше да го предпази. Но не разбираше до край какво е това, което Бог прави. Понякога и ние не разбираме кое е това, което Бог прави в нашия живот. Кое е това призвание и как то се развива. И стоим и наблюдаваме и се чудим. Но тогава има нужда от доверие. Дори в ситуацията, когато откара Галилейска, тя се опита да му каже какво да прави. Той казва, жено, знам какво правя с първо. Тя каза, добре, отиде при слугите и ти каза, каквото ми каже, това да правя. Не аз каквото ми каже. Понякога и ние трябва така да можем да направим. Каже, Господ, каквото каже, това да става. Аз имам една идея, прекрасна как тази ситуация ще се разреши, но нека да стане това, което Господ иска. Мария стана свидетел на служението.
Тя видя и благословението, и тълпите, и хората, които го следваха. Тя видя и омразата, страха, комплексите, които изригнаха срещу него, хора, които искаха да го смажат. Мария видя смъртта му. И това слово, което ви каза Симеон, се изпълни. И на самата тебе меч ще прониш душата. Какъв по-голям меч и какво по-голямо пронизма от това? Така че носейки това съкровище, което Бог е положил в нас, понякога пъти е криволичеш и трънлив и се изправяме пред неща, които никога не сме очаквали. Разбира се, Христос сам по себе си, в своето двойно естество на човек и Бог, също беше един съд, който се наложи да се пропука и да се щупи. Защо? За да може съкровището да излезе наяве за обща полза. И малко по-късно ще участваме в Господната вечеря, където казваме тялото на Христа разчупено за нас, нали така? На дървения Голгофски кръст. Неговото тяло, също като съд, който съдържаше едно съкровище, едно миро, което трябваше да се разчупи и трябваше да излезе навън, се случи. Мария дочаква възкресението му обаче. Историята не свърши до там. И забележете, в деня на Петдесетница Мария беше там. И когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където живееха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Бартоломей, Матей, Яков, Алфеев, Симон, Зелот и Юда Яковов. И всички тези единодушно бяха в постоянна молитва и моление. И някои жени, и Мария, майката на Исус. И когато настана денят на Петдесетница, внезапно стана шум от небето. И явиха им се редици като огни. И седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух. Мария отново се изпълни със Святия Дух. Да, може би по един различен начин. Но искам да ви кажа, че съдбата на Мария, макар и уникална, е подобна на съдбата на всеки един от нас. Ние някак си намираме, всеки от нас намира себе си в Мария. Ние сме подобни на нея. Всички ние сме съдове, които гранчарен Бог е избавил. Задал ни е форма, цел и предназначение. Бог ни призовава ние да отворим сърцето си, да допуснем Исус да дойде в нас, Христос във вас, в нас и тайна. Да изпълни цялото ни същество, да изпълни всичко в нас, до последната ни клетка. И това е голямата тайна. И това изпълване ще направи живота ни различен. Ще ни поведе по един трънлив, но и славен път. Така че, скъпи приятели, нека днес отново отворим сърцата си. И да кажем, ела Господ Исус в моето сърце. Дори да сме го казвали преди. Ела в моя живот. Изпълни всичко в мен със себе си. Нека бъда съд, който да употребиш за своя слава.